Здравейте, аз съм Борис, а вие сте с най-якия училищен подкаст. Днес на гости ни един човек, който сякаш може да свържем с думата Възраждане. Той не само работи срещу емблематичната зала за нашия град, а и с екипа си помогна за развитието на театъра в град Габрово. Той е директор на драматичен театър Рачо Стоянов, господин Петко Койчев. Добре дошли. Благодаря за поканата. Също с нас ще видите по-късно едни млади ентусиасти, любители на театралното изкуство, в една наша изненада. Затова останете до края на видеото. Ударете един лайк, абонирайте се с камбанката. Вие сте вторият директор, който ни гостува. Как бихте описали тази длъжност? Как да я опишем? Много отговорно на първо място. И смятам, че за да бъде един човек директор, той трябва да притежава определени качества. И според мен едно от най-важните качества, които трябва да притежава, това е емпатията, т.е. едно от най-важните качества. Защото когато работиш с хора, всъщност директора работи с хора, за хора, когато работиш с хора, ти трябва да умееш, освен да преследваш целите на институцията, която представляваш, да осъзнаваш, че всъщност за тебе стоят хора с техните животи, с техните проблеми, с техните амбиции, техните цели, и за да изпълниш твоята цел като ръководител, ти трябва да впрегнеш всички тези техни емоции и да ги накараш да повярват в твоята цел, което е много сложен процес. Общо взето, човекът, който е ръководител, трябва да притежава качествата на един истински лидер. Не винаги лидера и ръководителя са един и същи, но за мен ръководителя трябва да бъде лидер. Представете, че сте отново първи клас. Това беше много давно. Така, представям се. Представете се. Да. Представете си, че родителите ви питат: какъв искаш да станеш като пораснеш? Знаеш ли, никога не ме попитаха този въпрос моите родители. Защото нямаха тази възможност. Нямаха възможност, тъй като бях на 6 години. Когато аз не съм ходил на детска градина, защото много боледувах, моите баба и дядо ме гледаха и така. Но бях на 6 години, една бъдни вечер, и направих нещо като представление. 2 стола, един червен там парцал като завеса и с едни кукли нещо разигравах, някакви баба и дядо на Коледа, дърбър, няма идея какво е било точно, но в този момент въпросът какъв ще бъдеш като пораснеш вече беше ясен. Никога не е стоял пред мен друг въпрос. Като заговорихме за първи клас, помните ли какъв бяхте като ученик? Да, вероятно от ваша гледна точка, ти си кой клас? Седми. От гледна точка на 7 клас съм бил малко по-залупен, ако ме разбираш. Но всъщност бях един ученолюбив ученик. Обичах да уча, но пък не си дах много зор. В същото време бях палав, но обичах да спазвам правилата. Като цяло стремях се да се движа между правилата и нещата, които не исках съвсем да спазвам като правила. Помните ли кой ви беше любимия предмет? Да, помня. До 7 клас любимият предмет ми беше български език и литература. Много обичах да пиша, по наше време, сега не знам дали се пишат още, по наше време се пишеха кратки съчинения, от 1 до 4 клас се пишеха съчинения. Имам едно съчинение, във 2 клас съм го писал за котето, моето любимо животно котето. Страхотно съчинение, между другото. Сега като си го чета и си казвам: боже, как ме дошло на къва тогава. Но в 7 клас за първи път чух думата есе. И попитах моята тогава преподавателка по български език и литература, и попитах какво е това есе. Ние тогава учихме едни литературно-интерпретативно съчинение, лисмови, какво ужасно нещо, са ни правила там, много гадно нещо. И викам: добре, какво е това есе? И тогава моята преподавателка каза: есе е пълната свобода. Така ми го описа: пълната свобода. Разбира се, имаш предвид в писането, което не е съвсем вярно, защото то също има своята структура. Тогава разбрах какво значи пълната свобода в писането и есето стана моята любима форма. За писане много обичам да пиша, до ден днешен пиша, макар че не публикувам, просто пиша. И до 7 клас беше български език. В 7 клас се появи една
преподавателка госпожа Маджунова, надявам се тя да гледа подкаста и да чуе своето име и така да се почувства поздравена от мен. Госпожа Маджунова, поздравявам ви. Госпожа Маджунова влезе на първи учебен ден, тя се оказа, че ми е класно освен това. Най-строгият преподавател в моето училище в Пловдив влезе с две проветки. И в двете проветки, в едната проветка нямаше нищо, в другата имаше някаква прозрачна течност. И тя каза: деца, сместият проветки и проветката и стана бялова. И тя каза: ето, аз сега създадох мляко. И ние седми клас бяхме с такива очи: как така мляко? И така тази преподавателка успя да ни спечели и почти всички в този клас бяхме отличници по химия. Макар че бяхме най-калпавия клас, но по химия бяхме абсолютно отличници, защото госпожата беше прекрасен човек. А помните ли някаква интересна случка от миналото си? Детството си. Да, от детството си, добре. Ами, да, има много случки. Въпросът е коя мога да кажа в ефир. Също тази госпожа Маджунова, не знам дали тук сега кабинетите са така, в моето училище кабинета по химия не беше с чинове и маси, а беше с едни мивки, си представете. Всеки ученик си имаше плот и на него имаше мивка. Имахме си малки лаборатории, така да си, където си имаше проветки, работи. И госпожа Маджунова реши да ни демонстрира какво е натрий. Той стои в една специална, натрия е метал, както знаете, той стои в една специална обвивка, не бива да се вади, защото се свързва с кислорода и се окислява. Та госпожа Маджунова пусна тази натрия в едно такова стъклено, като похлопак, си представете, пусна го, при което ние с най-добрият ми приятел тогава в 7 клас по всякакви щуроти, които може да седите, решихме, че ще отрежем една трохичка натрий. Имахме едни като скалпели специално, с които можехме да боравим, нали, пинсети, скалпели и така нататък, че ще отрежем една специална трошичка натрий и ще си я вземем. Това е изключително опасно, слава Богу не го направихме. Бяхме решили, че ще го пуснем в тоалетната в училище. Никога не го правете, защото това е взривоопасно. Но госпожа Маджунова разбра какво сме намислили и бързо ни писа по една двойка и ни заведе при директора, за да ни се карат. Само при мисълта за това нещо. Така че да, това може би е една интересна случка, не правете така, моля ви. Добре. Да се върнем в настоящето. Помните ли коя беше най-впечатляващата пиеса, която сте били домакин? На която сме били домакин? И да, мисля, че хванаме неподготвен този въпрос, го бях забравил. Мисля, че най-впечатляващата се казва Дон Кихот. Тя е на режисьора Веселка Кунчева и на нейния екип Puppet Slab се казват, пък самия спектакъл е продукция на Младежки театър Николай Бинев в София. Те гостуваха миналата година на фестивала, на Международния фестивал на комедийните и сатиричните спектакли и всъщност взеха награда за това тяхно представление. Беше изключително впечатляващ и продължава да бъде, и който може да отиде до София да го гледа, приветствам да отидат хората да го гледат, защото е изключителен спектакъл. Същият екип и Веселка Кунчева на 1 и 2 февруари имат премиера при нас, само че с друго заглавие, портрета на Дориан Грей, така че ако София ви е далеч, елате при нас. А може ли ни кажете, кое е най-трудното при управление на театър? Най-трудното при управление на театъра е това, което ти казах в началото. Творците са особен тип хора, тъй като те малко не разбират правилата, по които се движи светът, по които се движи ежедневието в едно работно място. Творецът действа с емоциите си, той сутринта не му се много работи, започва да му се работи някъде по обяд, вечерта става супер активна, защото обикновено 7 часа са представленията. В същото време в театър, освен творци, има обикновени хора, които извършват най-обикновена работа, като администрация. Нали, тя не е обикновена, но им прилича в някакви норми през деня се работи, не вечерта. И всъщност един ръководител на театър трябва да, според мен един ръководител изцяло, трябва да умее да знае всеки един човек как да подходи към него. И ако ти както в нашия театър има около 50 човека,
ти трябва да знаеш всеки един ден, когато отидеш на работа, ти трябва да си готов за това, че тези 50 човека днес имат едни проблеми, утре ще имат съвсем различни проблеми. Сутринта може да има един проблем, вечерта може да има съвсем друг проблем, междувременно може да има още 15 проблема и ти трябва да си готов да изведеш този човек и да направиш така, че той максимално да се чувства добре, комфортно и да работи в посоката, която ти си определил. Това може би е най-трудното нещо. Преди миналият въпрос беше коя беше най-впечатлящата пиеса. Как не гостувала. Как не ви е гостувала. Да. Но да попитам, на вашата сцена са стъпвали големи имена в българския шоу-бизнес. И театър. И театър също. Но кой ви направи най-добро впечатление? Дали ще е в професионален или в личен? Може би, мога да ти кажа от тези много известни имена, с които ние работим, кой наистина ми е направил най-силно впечатление, защото всеки един човек, по принцип, всеки един от тези хора, които са популярни, които са известни, категорично са много големи професионалисти. За да стигнат това ниво, което са достигнали на разпознаваемост, на постижения и така нататък, със сигурност за тях стои сериозен професионализъм. Но един от хората, които най-ме впечатлява винаги, това е Асен Блатечки. Той играе в едно наше представление, казва се "Вечеря с приятели". Асен е, не знам, изобщо целият екип на спектакъла, но Асен някакси е човека, който помага, казва как да се построи декора, взима решенията за това, защото всяка сцена е различна, понякога трябва да се направят промени по декора, помага, когато се прави осветлението, нещо като помощник режисьор се явява и той страшно много обича този спектакъл. Всичките актьори го обичат, които играят, но на мен винаги ми прави впечатление неговото отношение, защото в принцип той е звезда и то не малка звезда в България, почти няма... Сигурен съм, че няма жена, която да не знае Асен Блатечки, но почти няма човек, който да не знае Асен Блатечки в България, а всъщност той не се държи като звезда по никакъв начин, не се държи с някакво грамадно самочувствие, напротив, държи се изключително професионално и ако има човек, който наистина ми прави впечатление и ми прави впечатление много добро, професионално, това е Асен. Кой бихте предложили за наш следващ гост? За ваш следващ гост? Има много хора в този град, които според мен трябва да ви гостуват. Задължително ли да е директор? Не. Може да не е директор, нали? Добре. Добре, ще ви кажа, че със сигурност трябва да поканите според мен трябва да поканите госпожа Маргарита Доровска, която е куратор в музея на хумора и сатирата. Беше дълги години директор на този музей, но в момента активно разработва създаването на един център, който е уникален, няма такъв в България, т.е. ще се случи, няма да има друг такъв център, това е Център за съвременно изкуство Кристо Жан-Клод, който абсолютно си заслужава тя да ви разкаже как от едно нищо, от една празна сграда, изоставена преди 10 години, тя успява, заедно с екипа си, разбира се, да създаде нещо, което ще изтегли Габрово много напред в европейската карта, не просто за България. Предлагам ви нея. Споменахме много пиеси. Така. И вие имате премиера. Бихте ли искали да направим една колаборация между нашия подкаст и Драматичния театър? С удоволствие. Да направим giveaway. Добре, само трябва да ми обясниш какво е giveaway. Giveaway е да подарим нещо на нашите фенове. Добре, съгласен съм. Също така да може за някакво представление, което предстои. Добре. На театъра. Да, на театъра или гостуващо може. Може. А какви са условията на giveaway? Условията са да сте абонирани за канала с камбанката, да оставите един лайк на това видео и да коментирате отдолу с хаштаг билет. Щом видеото събере 1500 гледания, ще изтеглим победителите. Супер, значи аз съм първия, който ще напише този хаштаг.
Добре, значи хората, които трябва да събере 1500 гледания видеото и хората да пишат като коментар отдолу хаштаг билети и да харесат подкаста, нали? Да. Канала. Супер, добре. Бихте ли дали някаква идея за представление? Кое бих? Ами разбира се, бих препоръчал на нашите зрители да на първо място да гледат премиерния спектакъл, който е Дориан Грей, който ще се играе на 1 и 2 февруари и на 27 февруари също на сцената на Габровския театър. Бих им препоръчал и спектакълът Приятно страшно, който е по-различна стилистика на режисьора Валерия Минева. Така че има избор. Аз ти предлагам да кажем на хората, че може да е спектакъл по техен избор. Защото не знаем кой какво харесва. Някой може да му се гледа комедия, друг може да му се гледа по-сериозен стил. Това са 2 билета по техен избор. Вие мислили ли сте някога да се занимавате с кино? С кино? С кино? Да. Ами да, мислил съм, имах и щастието да се занимавам. Снимал съм се в филма Български кораб потъва на режисьора Петринел Гочев през 2019 го снимахме. Той излезе миналата година само, че, тъй като дълго време беше в постпродукция. Киното е нещо съвсем различно от театъра. Абсолютно съвсем различно. То е друга бира, както се казва. Не съм сигурен, че е моето изкуство. Харесва ми, изключително много ми харесва да снимам кино. Телевизия също съм снимал много разни сериали и така нататък, но сякаш не е моето. В театър има нещо, което е магичното от гледна точка на това, че започваш от една точка и трябва да достигнеш до една друга точка. И нямаш право на втори дубъл. Тоест, това е живото изкуство. Тръгваш и живи умрели трябва да стигнем от там. Докато в киното е стоп, дайте отново, втори, трети дубъл, снимате финала, после снимате средата, после се върнете на началото, после пада финала. Много е странно, съвсем различно е, много интересно е, но не знам, сякаш мен повече ми влече театър. Както знаем, един директор, как се казва, трябва да носи повече от една диня по мишница. Така е. Да, затова ще ви попитам, искате ли да направим блиц с мои съученици под формата на игра? Да, каква игра? На PlayStation. На PlayStation, добре. Каква ще бъде играта? FIFA. Оле, майко. Това футбол ли е? Да. Добре, ще ми позволиш само да ти разкажа една история. Мой баща, когато бях много малък, може би 6-7 годишен, по принцип брат ми и майка ми са страшни футболни фенове. А аз и баща ми сме антифутболни фенове. Баща ми казваше, ей тука, зад гърба ми, защото имахме една... Така, там където седеше той, с гърба му винаги беше вратата на спалнята. Просто така стоеше на масата. Така че тук зад гърба ми, в спалнята да играят футбол, ще затворя вратата, ще я заключа и ще се обърна с гръб към вратата. Това беше неговото отношение към футбола и моето отношение към футбола, но заради тебе ще изиграя тази игра. Ме преди, че аз на FIFA през живота си не съм играл. Ето ще е малко подобна ситуацията. Ще сме на едно ниво. Да видим тогава, кой ще победи. It is a rivalry that speaks for itself. They're certainly the two most successful teams with passionate fans. Как се почувствахте първия път, когато видяхте многобройната публика? Спиращо дъха. Still looking for space. Почувствах се първоначално доста притеснена, но после се успокоих. В началото бях притеснена, но след като видях усмивките на хората, се отпуснах. Беше ме страх, но после се оправих. Първоначално бях притеснен, но като видях всичките ми приятели, че ме гледат, се успокоих. Как бихте оценили общото си представяне на сцената? По-скоро някой друг трябва да го оценява, не знам. Аз винаги искам да си свърша работата, пък да, публиката оценява. Беше добре, но можеше и повече. Бих казал, че всички се справихме много добре. Бих го оценила като доста добро, с изключение, че някои хора се забравиха репликите.
Ами, справихме се страхотно. And now the delivery. And the opportunity was there. Срещате ли трудности при научаването на репликите? Да, сериозно. Аз съм един от актьорите, които много трудно помнят реплики. Нямах никакви затруднения. Репликите ми бяха къси, но и много интересни и много лесно ги научих. Харесва ли ви да сте на сцена? О, да. Категорично. Много ми харесва да съм на сцената, защото се чувствам добре и бих желала още представления да правим. На мен ми харесва. Бихте ли искали да се изявявате по-често пред публика? Не, за това и в момента съм директор. Предпочитам да балансирам между това да осигуриш хората да тренират, това са глупости, хората да творят и това самия ти да твориш. Харесва ми да се изявявам пред публиката, затова да, бих искала. Бих искал да се изявявам. Комедия или трагедия? Комедия не, комедията е най-сложният жанр, така че комедия. Лично аз предпочитам комедията и мисля, че съм по-добра в тези образи. Аз предпочитам трагедията. Смятате ли, че ще имате успех в актьорската професия? Надявам се, да. Само времето ще покаже. Аз мисля, че ще имам успех в актьорската професия. Коя е мечтаната професия? Актьор. Журналистиката много ми харесва. Нямам мечтана професия, но искам да стана добър баскетболист. Кой е любимият ви актьор? Добре, Владо Пенев. Нина Добрев. Добре. Харесва ми Нина Добрев. Харесвам Дуейн Да Рок. Харесвам Скалата. Брат Пит. Какво ще пожелаете на нашия канал? Да имате милиони зрители, последователи и да станете едни страхотни млади хора с мечти и амбиции. Пожелавам на канала да се развива. Много успех. Да имате много нови гости и нови попълнения в екипа. И много абонати. Сега може да си коментираме, може да си говорим. Нали, Иван? Много се радвам. Най-добре! Абе, тръгни ли? Абе, куди ли го бе? Нещо се притесни,